светлина. И тогава пак ще слушат Beatles. Здравейте, компанията! Тук ще се опитаме да ви покажем как се бетбитват хората на Speed and Go $30. Или по-скоро как, нали, ще ги извъртиме. Не е нужда да ги бетбитваме. Лелей! Извинявам се, тук имаме българин. Изключително много съжалявам. Ето имаме ця кафе. А това все пак е Оле Майко. Трябва винаги да му... Ей, готово богатство! Един прозорец и безброй звезди. Сега малко се променят нещата, става ми леко тъпо. Трябва, браче, с българин да бетбитвам българи не е добре. 5! Еми... Няма да е добре сега. Истина... Еми, според мен срещу такъв човек трябва да играем само all-in. Той е по-добър от нас. И ако играем по друг начин... Съжалявам. Но това е положението.